Viva.com има план за всички фенове на спорта. С план Smart L+ получаваш достъп до интерактивния медиен портал TV Go, включени Max Sport Plus и Diema Extra. Вземи план Smart с двойно повече мегабайти и новия Huawei P Smart Pro с pop-up селфи камера. Или избери Huawei P30 Lite или P Smart Z. Viva.com – най-бързата мобилна мрежа в България.